Арома посреща възпитаници на професионална гимназия по фризьорство и козметика Княгиня Евдокия в новия завод, който отговаря на всички условия за добра производствена практика на парфюмерия и козметика в Европа. Това поставя началото на дни на отворените врати за ученици и студенти, които на практика ще видят всеки етап на производствения процес и пътя на продукта. За да гарантира високото качество на всеки продукт, Арома от години прилага тристепенният контрол, свързан с лабораторни тестове на суровини, полуфабрикати и готови изделия. С инвестиции от 12 милиона лева в технологии от последно поколение, производството напълно е съобразено с изискванията по опазване на околната среда, икономии на енергия и вода. Благодарение на квалифицираните специалисти и иновативните решения, Арома предлага богато портфолио, в което всеки може да открие решение за своите нужди. Продуктите са разделени в 3 категории – здраве, красота и стил. Всичките носят усещане за връзка с вечния извор на красота и здраве – природата. За повече информация – aroma.bg.